Какво ще обличате? Здравейте, току-що си чупих телефона и ако може да изтегля кредит 100 лева. Абсолютно никакъв проблем за вас, господин. Има, няма 100. Заповядайте. Мерси много. Бихте ли изпробвали нашата нова промоция? 500 лева на месец, за 120 години ще имате да изплащате вноска. Да, ако обичате. С новата ни членска карта на... Първа инвестиционна. Да, бих искал. Мерси много. Довиждане. Приятен ден, господине. В този клип участваха втори режисьора Симеон Шопов, главният герой Стефан Попов, Емо Сираджия, Моника професионален сираджия, Колю абсолютно професионален сираджия, аз като банка, ДСК и човека, който спава Стефан, и операторът ни Петър. И ето го, операторът ни Петър. Да, престава още.